Браво, бе! Браво! Браво! Обрали другото братче догоре. Сори, майче, сори. Браво, бе! Браво, бе! Добави се! И беше Влади. И на контра так игра. И си гледал, айде бе, айде бе, айде бе, гледа. Нема бе, трябва. Никога не има да предаде Барселона. Чак толкова много. На най-големия противник на Мадрида. На кой там си? И ни там от център, от това. Браво бе, браво бе, Анатолий! Дутма бе! И той ти беше техен, ама не го бита как трябва. Браво бе! Не е толкова далече, бе. Ай ти я теглиш тук. Да се върна. Центри! Не, не, когато бе, особно. Аре! Айде ви! Браво, бе, Анатолий! Давай им, човеката! Дай по крилото, бе, момчета! Ай, оттам! Го!
Да не е на един. Четири или четири?